Значи тест на изходи, на всеки един изход може да се направи последния начин. Задържа се менюто. Излизате в второто меню. Оттам отиваш на тест на изходи. FM тестваме вентилатора като проценти, нали го активираме. Тестваме вентилатора. ESF тестваме външния шнек, като го маркираме, тестваме външния шнек дали върти. SB тестваме вътрешния шнек нагоре, дали върти, като активираме. PH е помпата за отопление, тестваме тя дали работи. PWH е помпата за битова гореща вода, която е допълнителната. Ignition е запалката да тестваме дали работи. И FC е външния почистващия механизъм. Като го маркираме, той трябва да започне да се движи. Ето. Се движи много бавно. Решетките трябва да са последния начин. Така.